8 марта е честит празник на всички дами. Предполагам, че гледате видеото с закъснение, но това не пречи то да е такова пъстро, празнично, защото целият месец е такъв не само за нас жените, но и за всички, които се занимаваме с градинарство и най-вече всички, които отглеждаме разсъд на растения у дома. Здравейте хора, казвам се Мария Кънева, добре дошли на моя видеоканал Градина без химия с мама Котка. Да, определено картинката и заглавието в нея са доста провокативни с думата всичко, но в интерес на истината март месец е точно такъв. През него може да се сее почти всичко за разсъд. Продължавам темата с градинарския календар и с това какви растения можем да си отглеждаме у дома от разсъд, предварително да си правим такъв, за да може след това при подходящите условия да засадим навън в градината на открито или в оранжерии. Започвам с фаворитите на сезона. Разбира се, през целия март месец, особено в началото, започва голямата сеитба на доматките. Всякакви сортове, детерминантни, индетерминантни. Сега е точният момент, началото на март до към средата, в който повечето хора избират да засяват разсъда си у дома, за да може да бъде засаден след това в началото на май. Горе-долу така излиза, когато си направиме сметката за дните, които са необходими за поникване на семената, тяхното покълване, след това дните, в които е добре да седят у дома, но да не надвишават този период, така че който се е сега, невероятно ще засажда навън в началото на май, покрай гергьовденските празници. Какво друго? Разбира се, пътладжаните. Даже може лекичко вече да сме с закъснение с тях, но и за това има решение, а именно ако искате и да станат на време и да не сте с закъснял разсъд и съответно да имате прекалено късно плодове, то може да стимулирате семената на пътладжана да пораснат или да ги рътите, т.е. да ги накарате още да покълнат преди да ги засадите в почвата. Имайте предвид, че пипера и пътладжана, за разлика от доматите, колкото са по-пресни семената, толкова по-добре. Така че семенцата, ако решите на пътладжанчето, особено такива, които са с по-дълъг вегетационен период, това са едроплодните, дългите, кръглите, големите пътладжани, те обикновено с по-дълъг период, в който имат вече готовност да дават плод, тях може да си ги стимулирате. Другите, обикновено това са тези пъстрите, класическите сини сортове, те обичайно са с по-кратък вегетационен период, както и тези мъничките пътладжанчета също, така че спокойно може да си ги сеете и без предварително стимулиране, накисване или рътане на семената. Следващия фаворит за тези, които отглеждат разсъд у дома на чушки, сега също е идеалният момент да започнете с тях. Отново напомням. Защо го казвам пак? Защото това е една от моите грешки, които съм правила през годините. Наистина смятах, че отглеждането на домати от семена и на пипер от семена е сходно, но при чушките категорично важи, че на първата година са с най-голяма кълняемост и с всяка изминала година буквално с 30, с 40% тя пада, така че колкото са ви по-пресни семената, толкова по-бързо ще изникнат и толкова по-голям брой от засятите ще изникнат. Така че сеем сега семена на тези, които искаме да имаме разсъд, който да засадим навън. Но това не пречи, ако вие не искате да се занимавате, ако си сеете само 2-3 сорта, класически, изпитани през годините, вие да си ги засеете с директна сеитба навън и просто да си отгледате разсъда под укритие, както в повечето случаи се практикува в селските дворове по традиция. Освен тези топ 3 фаворита, които сееме точно сега, може да се сеят и много други култури. Хайде да видим какво от тях. Това е босилека
Ето тук го имам отгледан вече по такъв букетен метод. Може да си го сеете сега, за да може след това да си го засадите навън, особено добре с доматите, с пипера, с пътладжана. Много добре се съчетават като съвместни насаждения, различни сортове, по различни начини може да се сеете. Отново, разбира се, това е култура, която може и с директна сеитба да се сее. Продължаваме с луковете, които през март месец също се сеят, и такива, които са от семена за глави. Макар че вече трябва да побързате значително, може отново да е добра идея да стимулирате, да си рътите семената преди това, т.е. да ги оставите първо да покълнат във водичка, на гъбичка, на марличка, на тези тампончетата за грим, да си ги покълнете предварително. Ето тук имам някои от тези с едрите глави. Тук имам прас вече поникнал, даже вече постригван. Многогодишните лукове сега се сеят и навън на открито може, но може и за разсад, за да си контролирате засаждането и поникването. Също така листните салатки, не тези, които са главести, не тези, които са зимни, може да сеете сега за разсад, за да си ги засадите на по-късен етап. Може също, за да имате контролирано такова засаждане, да си направите разсад сега на магданос. Аз, тъй като и тази година експериментирам с много сортове, съм си насяла ето така в букетен способ магданосче и ще си го засадя после навън. Понася прекрасно пресаждане, разсаждане, пипане на корена, така че не се притеснявайте, с изключение, разбира се, на кореновия магданос, който е по-добре да си го насеете с директна сеитба. Отново може и с разсад, но за да сте по-сигурни, че няма да нараните корена и после ще ви даде хубав кореноплод, по-добре е с директна сеитба. Руколите също може да си ги насеете с разсад и след това, дори е така както стават на букетче, дори така на букетчета да си засаждате. Разбира се, руколата е толкова лесна за отглеждане, може спокойно и навън да си я засеете на открито. Защо аз правя и разсад рукола? Първо, защото искам да имам много ранна реколта и като ми поникне, директно слагам в поликарбонатката, така на букетчета си засаждам и после си режа с ножичката за салатката. И второ, когато изнеса навън разсада, веднага ще го покрия или с агрил, или имам тунел мрежа вече, заради зелевата бълха, която първо напада репичките и после минава към руколата. И за да нямам проблем с поражението от този вредител, ще си приготвя разсад у дома и след това ще засадя и веднага ще покрия с такава мрежа. Освен магданосчето, също така може и кориандър предварително да си направите разсад. Целина все още от тези, които са с по-кратък вегетационен период, може да си насеете за разсад и дръжкова, и кореноплод, и листна, всякакъв тип може, като кореноплодите гледайте да са някакви с по-кратък вегетационен период, за да имате удовлетворяваща ви реколта после. Какво друго може? Ами това е манголда, а може дори и цвекло разсад. Да, понася добре разсаждане, няма проблем с това да си направите предварително разсад и след това да си го засадите навън. Разбира се, аз бих предпочела директна сеитба, но защо да не изпреварим малко сезона и да си бучнем няколко коренчета, за да стане по-раничко да си имаме цвекло за хрускане. Аз тези дни, сега, както казах, е 8 март, извадих миналогодишно цвекло, което ми се съхраняваше през зимата по лехите и последното такова извадих. Имам няколко глави оставени за семена за тази година да дадат, но ето, че можем почти изцяло да затвориме цикъла с отглеждането на цвекло и да имаме реколта почти през цялата година, ако си направим добре сметката кога и какви сортове да сеем. Какво друго, малко по-специфично и нестандартно можем да засееме предварително за разсад, това е граха.
Лично аз не се занимавам с това. Директната сеидба си е категорично отлична за това, но има случаи, в които градинарите могат да предпочитат да имат разсад грах. В моя случай причината ще бъде следната, че от тези два сорта на Институт Марица имам много малко семенца и искам супер контролирано да си ги отгледам, да си ги засадя. Нямам задаване на охлюви и други вредители, които могат да ми го унищожат. И включително кучета и котки, които много обичат да изравят и да ядат граховите семена, както и тези на фастъците. Поне моите животни ми правят такива бели и аз искам да си направя разсад предварително, макар че вече имам засяти лихи с грах, други сортове, но тези ги искам на разсад, за да си ги засадя. Сега, специално за граха няма да ползвам почва, аз ще използвам метода с найлон, кухненска ролка и такива охлюви, които са само във вода. Ще ви дам линк в описанието за това как правя такива самоврътки, как правя такива охлювчета само с вода. Тези семена са големи, събират много влага в тях и съвсем спокойно им стига запаса от хранителни вещества да си ги отглеждаме в началото за разсад само във вода, както и ще постъпя аз. Какво друго може за такива градинари, които искат поради някаква причина да направят разсад на бобови растения? А кога правиме разсад? Когато мястото ни е прекалено ценно и искаме всичко да контролираме, говоря на тези бобовите, когато сме закъснели или пък на обратното, когато искаме да избързаме, а времето навън все още не позволява да поникнат достатъчно бързо семенцата и да се чувстват добре и съответно може да си направим такъв разсад. И в случая може да си направите разсад бакла, защото тя се сее по-рано, а то буквално допреди 2-3 седмици имаше още сняг и то стабилно, не можеше да се влиза и да се използва градината за сеидба, така че може по същия начин във водичка да си направите в охлювчета разсад на бакла и да застигнете хората, които са го направили с директна сеидба по-рано. Другото, което може само с вода, без почва и растенията се чувстват чудесно и това ви го казвам от личен опит. Общо взето аз не разказвам за неща, които не съм пробвала в видеята си и не съм ги практикувала, защото просто не искам да подвеждам други хора и да правят грешки, които аз съм допускала. Друга такава култура, която чудесно може да се отгледа само във вода в охлюви е царевицата от разсад. Отново супер контролирано става след това засаждането от ваша страна. Знаете кога, къде да сложите, по колко, в зависимост от това каква точно техника ползвате на засаждане. И аз така съм си отглеждала успешно сладка царевица с предварително направен разсад. И идваме на най-топлолюбивите ни разсъдчета, а именно пъпеши, краставици, които може вече да се засеят в края на март. При някакви по-такива класически универсални условия, които имаме за страната. Особено, даже не особено, а задължително, ако имаме място и лехи, които да са топли. Това са лихи или пък някакви съдове, саксии, които ние предварително сме подготвили и температурата на почвата в тях е достатъчно висока дори за засаждането на тези супер топлолюбиви растения. Какво правя аз? Имам си вариант, в който в щайги слагам недобре разградена органика на дъното, клечки, слама, отгоре засипвам с пръшчица и в такава почва температурата задължително се вдига и се чувстват чудесно всички от семейство тиквови. Те категорично понасят, толерантни са, даже им хареса, когато има недостатъчно разградена органика, която да носи много азот на растенията. Затова може в края на месеца вече да започнете с първата сеидба на
краставички, на пъпеши, а защо не и на дини, тиквички и тикви. Точно така ще направя и аз в края на месеца, последната декада, планувам това да го направя. Тук съм си сложила, за да не забравя, джинджифилче, батат, куркума също нямам в момента. Извинете, но това са нещата, които може сега да се залагат за пускане на ластуни, поници, израстъци или който както ги нарича, за да може да ги засадиме след това, когато му дойде времето в градината или в оранжерията. Сега може да ги заложите или във вода, има такъв метод, или в съдове с почва, като е добре да е такава торфена, отново копешка, а не от градината, за да може по-адекватно да си пусне коренчетата, тъй като тя е доста по-водопропусклива и по-подходяща за тези фини коренчета да тръгнат и да бъдат стимулирани всъщност тези растения да поникнат. Тук съм си боднала и семенца физалис, да не забравя. Отново все още можете, включително може от плътче директно да си сеете семенца, но предвидете си, ако сега тепърва през март месец ще сеете, по-добре в саксия, която после да приберете. Тъй като на пазара няма разнообразие от конкретни някакви сортове и да знаеш точно вегетационния период, моят личен опит е, че не успяват да озряват до сланите, които го унищожават, за това може да се заложи на отглеждане в сакси и чувстват се чудесно. Какво друго можем да сеем сега за расът от растенията, които отглеждаме в зеленчуковите градини? Ами цветя. Цветя, които са полезни за нашите зеленчуци. Тагетес, ехинацея, бураго или пореч, чероман, невен. Много са такива, които или имат някакво фитонцидно действие, т.е. могат да се бодърат с някакви вредители или да ги отпъждат, или пък да привличат опрашватели. Та сега също може да засеете първите такива цветя, които се чувстват добре с отглеждането чрез расът. От кръстоцветните също кел може да се засява за расата, ранно зеле, някои сортове карфиол, брюкселско зеле, броколи, има различни. Гледате си там вече препоръките на производителя и си сеете спрямо тях. Аз залагам от кръстоцветните, сега ми е времето на репичките и на руколата и малко келче просто за разкош, зеленцето и другите си ги оставям по-за края на сезона, когато тепърва идва зимата и като че ли тези храни с този период ги асоциираме. Пропуснах ягодки от семенца, отново тема, която вече достатъчно сме дъвкали, все още могат да се сеят такива и общо взето мисля, че приключих с основните култури, които се сеят сега през март месец. Петуни. Виждам там петуни. Да, сега може да се сеят още петуни. Те са чудесни по лехите и в оранжерията да си ги слагате. А това, ако се чудите какво е, расът от цял плод доматче, чери, жълто. Букетен способ, още един вариант. Много имам какво да ви разказвам. Искрено се надявам да имам времето да снимам. Март месец е може би най-активния месец за хората, които си правят расът у дома, особено на толкова много култури и разбира се за първите градинарски дейности. Затова хора, моля ви, не се сърдете, че не ви отговарям веднага на коментарите. Много искам да снимам своевременно видеа, както и да ви покажа, например, различни такива техники, интересни неща, които съм открила, практикувам и така нататък, но не успявам на време, но искрено се надявам, когато мога, своевременно да отговарям на въпросите ви и на коментариите ви. Разбира се, подкрепете канала ми или с членство в него, или с бутона Super Thanks. Не забравяйте, има една нова опция, която е хайп в видеята, за да може да избутва напред алгоритъма на YouTube и до повече хора да достига информацията от моя видеоканал. Вярвам, че може да бъде полезна на още хора, които не са ме открили, така че подкрепяйте ме по всякакъв начин. Искрено ви благодаря. За сега това от мен. Чао и до скоро!